Добро утро! Пореден ден. Пореден изгрев в 8 часа. Днеска плана е да ходим да вземем колите и да видим с коли дали мога да гоним повече сияния. Ще отидем до едно градче. Това е много приятно за разглеждане. И после сияния, ако има. Другото е, че тук алкохол не се продава след 9 часа вечерта. Неделя не се продава нищо. Всичко е затворено. Ще е различна култура от нашата. Децата ходят с шейни на училище. Децата ходят едни по 15. Хората си карат колела, не им пречи по никакъв начин. Добре си живеят. Пешеходната пътека свърши. Следва въпроса как да се придвижа нататък. Този път не е много удачно. Взех колата. Точно взех колата. Много любезни хора. Супер лесно да се вземе. Пада ни се Шкода Yeti. И сега тествам да видя колко е заведено, колко са добри гумите. Чудващо добре се справят. Към това желание може да позавъртиш малко. Обясниха ми, че всичко е включено, почти всичко е включено в таксата, която съм платил. Пътни такси, страховки и други неща, но нещата, които не са включени и в повечето случаи не се плащат директно, са фериботи. Отиш на ферибота, качваш се само и те чарджа по номера на колата. Обясниха, че превишаването на скорост в Норвегия е голяма грешка, много скъпо било. И ще трябва да внимавам колко ми тежи мотуша, че обикновено обичам да тежи повече. Също така предлагаха сауна на теглич. Мога да ти я докара до където искаш. 4 човека, 150 евро или нещо по сорта. И да си имаш сауна в задния двор за 24 часа. Звучи интересно предложение, което няма да видиш в повечето други места на по-топло, където е. Само в скандинавски. Също така, тук има снегорини, които минават специално по тротуарите, за да могат хората да си карат колелата и шейните до където са тръгнали да ходят. Не ги изчистват до край, точно толкова, колкото да могат да се бързалят шейни. Много интересни решения има хората на север. Have a good time. На кино. И отива в далечината. Да, ясно. Дойдохме на топъл плаж. С хубав... ако го снимаш ето така, изглежда доста по-жуваемо. Пясък е умешен с пиша. Да. Да, си мисли, че това е лед, а то всъщност пише.
може всеки на 3-2 цели с нещо толкова отсрещне. Аз вече усещам се оцелен. Не ми хареса тази игра. Няма да си играеш. Няма да си играя. играеш. Добре, и аз, това е само аз сега. Това ти гадно. Морине! Не беше нарочно, просто явно вятъра пое топката. Да, не очакваш. Аз затова закопчах. Аз можех да мръдна, просто го ставих. Толкова цип няма. Не толкова. Не чак толкова. Не сте. Аз това влезе в врата отзад. Аз затова закопчах. Защото нещата се почват така и после приключват. Това бебе топчета ти хвърли. Да. Приемли ме. Не, честно очилата да хвърли. Аз снимам видео. Поредният плаж. Само банските не липсват по тия плажове. Паднати прото. Еми, сега ще ви. Там ще се качваме. Може би. Не, мисля, че няма да стигна догоре без котките. Мисля, че ще ми е доста зор без котките. Всичко това катерене с надеждата, че има алтернативен, не толкова стръмен, не толкова духовит алтернативен път. Тръгнах да разучавам. Изглежда като тук да е много по-добре. Горе духа много. Тук има по-наваляване на няколко места, но пътеката се вижда и не духа толкова. Супер си беше преживяването. Затъвахме, джапахме, камъни, преспи, чакай хора. Да. Това не съм го чул някакво в Европа. Като си купувахме бира на самочекването и накрая като искаш да платиш, казваш, чакайте да дойде човек да ви провери личната. Ентусиастите. Снимам? Топна си глава. Той ти излиза да излиза. Давай, ще стекне, деме. Нашия състезател! Ще стигне ли до края? Не! Още един.
Съмняваме. Пробваш се? Ще се допнеш ли? Сега ще видим докъде. Ето бе! Супер си! Днеска вали сняг. Нищото е топло. И нищо не се вижда. И ни разваля малко екскурзията днес. Да. И какво ще правим сега? Ще караме кънки и ще хвърляме лед в водата. Дойдохме да покараме малко на открито. Малко е навалял сняг, но са ни оставили лопата за чистене. И сега Марто ще изчисти всичкото това в района. Ето хане. Ема интересно. Започва с въпрос. Да. Как се чувствате в този ден? Доста топло. Да. Необичайно топло, направо неприятно. И мокро. Мокро топло, да. На къде сте тръгнали в този тъмен час? Яме да ходим по ски писта. Как да се намокри? Ще го завежа. Да. Може би не трябваше да запомня. Давай, маги. Много яко, нали? Залепваш ми там. О, чакай.